Здравейте, кралици и крале! Как сте? Днес ще правя влог. Първия ми влог. Мисля, че така се казваше. И днескашния влог ще си говорим какво правих последните дни. И това, което не знам дали го има и в останалите градове, но специално тук го има. Това днеска ще ви кажа. Значи, тук във Варна, да, от Варна съм, ако не знаете, правят, мисля, че не знам точно от колко години, но от последните 4 години съм идвала за това да кажем, че го правят от 5 години, защото не знам точно. Правят пазар на книгите. И ние отидохме с мама, както абсолютно всяка година. Ходим с мама. Всъщност не, от по-дълго го правят. Добре да кажем, че го правят от 10 години. Някъде. Окей. И както абсолютно всяка година отидохме с мама и взехме книги и днеска мисля ви ги покажа и да ви обясня няколко неща за тях. Това да. Направо ще почна с първата книга. Разбира се, и мама взима книги, ма не мисля, че ще ви е интересно и тях да ви ги показвам. Затова просто ще покажа книгите, които аз си взимах. Затова да. И обзорът нещата, които аз взимах. Някои от тях съм... Да. Направо да минаваме пък. По-ще обяснявам. Окей, първата книга е Скандинавски приказки. Съжалявам, но книгата е много голяма, което значи... Мисля, че така я виждате. Това е как изглежда. Това не е спонсорство. Да кажа предварително, че това не е спонсорство. Да ви кажа, що ми взеха, просто много харесвам рисунките. Много е красива самата книга. И другото, което имаме в списъка, затова трябва да чета. Не само, аз така иначе исках за това. Това е едната книга. Много ми беше красива и затова просто помогнете ми вземат. Защото не съм ги чела, общо взето. И другата книга, която взимахме е... Обожавам тази колекция и това е По следите на гръцките богове, просто сега ви е наобратно. Затова, да. Пише По следите на гръцките богове. И общо не е като енциклопедия. Вътре има истории и да, най-различни такива неща. Само да ви кажа, че не съм чела тази, но съм чела от тази поредица По следите на египетските богове, която взехме минала година. Общо взето са обзети нещо като енциклопедии. Затова, да. Нещо като енциклопедии са. Има истории вътре и... Без фанахте. Окей, да право да минаваме към другото нещо. Което е... Не знам дали... Но Тубе Янсън има книги. Каквото посъди ви казах. Много съжалявам. Значи, от поредицата на Тубе Янсън, така по-добре да. Която общо взето тези се наричат момини. Сори. Не го произнесах правилно. Ето тези бели човеченци, значи в момента просто ви го увеличавам. И много харесвам колекцията, защото съм чела някои от книгите им. Значи това е книгата, която четех миналата година, а това е от тази година. Просто ви показвам. Тази още не съм почнала да чета. Но да. Окей. И сега разбира се, че когато ги видях, просто трябваше да помоля мама да ми взе. Това е свързано с тези книги, защото това е Мама Момин. Ако не знаете. Значи, както виждате, има постилка, с която ми напомня на Вуйчо ми. Честно казано. Една смешна случка. Вуйчо ми много обича да готви, затова ми напомня на Вуйчо ми. Ето.
го видях с тази престилка. Но разбира се, Войчо ми не си носи портмоне. Това, да. Имат и още книги в поредицата, но аз лично ще ви взема тези. И сега да минем към едно друго нещо, но това, да. Тези двете нарочно съм ги сложила така просто, защото ги взехме от едно и също място. Затова, да. Това е кълъв за книга. Вътре има книга, която мога да кажа, че почти съм свършила. Останаха ми още около 20 страници от нея, затова днеска ще я дочита за това. Това е кълъв, но ще ви покажа какво има отзад. Нали? Както видите, има моми. И е ръчно изработен, което е също. Имаш само един такъв, което значи аз съм си късметлика. Но тук вие сега трябва да го четете така, затова направо ще ви го прочита какво пише. През деня човек пътува, но през нощта пътешества. Това е Янсън, както виждате. Много е красив кълъфа. И има... Не знам как се наричат тези, но с тях знам, че се отбелязват страниците на книгата. И сега ще ви покажа и книгата вътре. Не, книгата ни идваше с кълъфа. Само това казвам. Аз я сложих вътре, защото почнах да я чета. И това е Академията за привидения. Много интересна книга. Това. И в поредицата, после ще ви кажа какви са останалите книги. Значи, книгата е, ако сте чели Пътиланци, ако се спомняте в Пътиланци, че там общо взето едно дете пише писма на друго дете и му разказваше за приключенията си. Ами нещо подобно, само че тук се разказва един вълк, който строи академия. И обзето с... Мисля, че братовчеци или най-добрият си приятел. Това не го разбрах. Защото това е третата книга в поредицата. Не знам защо взех първо третата. Явно, защото ми хареса просто. Ама сега ще ви изкарам от кълъфа, за да може да видите и книгата. Как изглежда. И се занимавам да не я скъсам. Тук някакви неща падат. Окей, ето как изглежда книгата. Забавна, увлечителна и смешна е в категорията. И за истории за малкия вълк. И, да. Общо взето книгата е много смешна. И... Да, сега ще ви кажа кои са другите книги в поредицата. Значи книга за лошотията, което знам, че е книга за абсолютно всяко дете, защото всяко дете е лошо. Дневник на великите приключения, Академия за привидения, тази книга. Горски детективи, която е следващата, която излиза след тази. Или вече излязла, не знам. Малкият вълк и неговата панда. Сори. Пирати в бурното море. Значи, това са всички книги. И сега къде мога да ви... И ето тук е вълка Малчо. Ето го. И неговия брат Миризливко. Да, така се казва. И тяхният приятел ли, братовчет ли, не знам. И още един вълк на име Вик. И да. И враната Перушан. Ето тук може да видите. Това е Перушан и това е Вик. Затова да ви покажа и тези два героя. И обзет това са всички неща, които аз си вземах от там. Но беше много забавно. Имаше най-различни книги. И да.
Затова, но тези две колекции, които ви показах, на Тубе Янсън и Последите на, защото в Последите на има още две книги и сега ще ви кажа кои са те, не знам защо. Но само да проверя дали пише. Да, пише. Значи, едната е по египетските богове, гръцките богове, Одисей и Крал Артур. Това са книгите в тази поредица. И от миналата година. Мисля, че миналата година я пуснаха тази поредица. Не съм много силна, но от миналата година си взимам и общо взето съм прочела едната, а другата я почвам след Академията за привидения. Само ви казвам, че книгата е много смешна, идеална е за деца, има рисунки, което е супер, защото има картинки и текста е применително добре. На всяка страница почти, на всяка страница има много писмо, понякога има и само рисунка, няма текст. Но да, книгата е идеална за деца, като мен, които не обичат да четат. И да. Ами, това е видеото от мен за днес. Ако ви е харесало, дайте едно палче нагоре. Ако искате да виждате още видеа от мен или още реакции, прави реакции, може да сабскрайбнете и напишете долу в коментарите какъв друг клип искате аз да правя или или друга реакция, която искате да правим на този канал. До виждане и до скоро!